Мекси, 10 неща, за които никога да не се извиняваш. Здрасти, брат! Брати и сестри, дано лятото при вас да ви върви добре. Съжалявам, че не съм от най-редовните хора в YouTube. Просто очевидно много ми се е така натрупало преди лятото и в момента бих казал, че му сериозно отпускам края. Напомням ви също да последвате Instagram страничката stefan.popov.chefo, за да сте винаги наясно с моите летни приключения. А те са много. Така, ся. Със сигурност има неща, за които трябва да се извиняваш. Когато си груб или невъзпитан, или не си съобразителен, или не си внимателен, когато си тъп. Ако обидиш някого, най-добре е да се подсигуриш накрая с едно извинявай, много тъп съм. Така правят уверените хора без дефицити. Сега ще ви кажа обаче за какво да не се извинявате и в това няма абсолютно нищо нарцистично. 10 най-важни неща. Само извинявайте, ако може, цъкнете един абонамент на канала ми, понеже съм виждал, че и другите ютубъри така правят в началото на всеки клип. Много се извинявам, така ако може една камбанка. Че иначе няма как да продължа да се трудя за вашия кеф. Преди да съм стартирал с важните неща, напомням, не се извинявай на тапаци, те няма да го разберат. Те ще разпознаят твоята култура за слабост, така че глуповите хора според мен не заслужават извинение, заслужават само съжаление. На първо място, никога не се извинявай кого обичаш. Това е твоя работа и не е работа на никого друг. Ако харесваш човек от другия пол, прекрасно. Ако обичаш човек от същия пол, ми на кого му пука в крайна сметка. Най-вероятно биха те критикували точно хора, които не обичат или не са обичани, така че според мен те трябва да се извиняват на теб, че те товарят с глупости. Ясно ли? На второ място, не се извинявай за своите мнения и вярвания. Нали знаете, особено в България има 7 милиона души и 7 милиона мнения. Ако вярваш в извънземни, окей. Ако си протестант или мюсюлманин, окей. Ако харесваш комунистите и вярваш в тях, окей. Без последното. И особено не трябва да се извиняваш, ако мнението ти не е от популярните. Много е лесно да подкрепяш най-силният тим у нас. Много е лесно да си член на най-популярната партия у нас. Да живееш в най-хубавия град, да живееш на най-хубавата улица, в най-хубавия апартамент. Тогава е много лесно да имаш мнение и да не се извиняваш. Останалите хора градим нещо, което се казва идентичност. И ако някой има проблем с това, sorry, not sorry. На трето място, не се извинявай, че си дисциплиниран. И под дисциплиниран визирам, ставаш на време, ядеш хубава храна, грижиш се за своето здраве. Колко пъти ви се е случвало да чуете вкъщи, а, лигаве се, за това, че не искате да изядете поредното парче бял хляб. Ами не, това не е лигаване, това е грижа за здравето ти. И затова няма нужда да казваш извинявай. Колко пъти ви се е случвало да отидете на нощен бар, да отидете на дискотека и да не ви се пие и да не искате да приемате алкохол? Нула, защото сте алкохолици. Но на мен ми се е случвало. И всички ме гледат с едни такива осъдителни погледи, бе. Ти как няма да пиеш, бе? Я се извини, бе. Това е моят и реципрочно твоят организъм и имаш абсолютното право да не се оправдаваш за изборите си. Другите, ако искат и лепило и пластмаса да ядат, това е техния организъм, ти си имаш свой собствен път. 4. Не се извинявай как си облечен. Особено жените и малко по-суетните мъже постоянно се оправдават как са облечени в момента, как не са в най-изрядната си форма, как това не им е най-елегантното костюмче. Но това е да отдава прекалено много внимание на несъществени неща. А истината е, че ти ако си облечен с Genesis, най-вероятно хората ще ти се извиняват за това, че те не са. Genesis, приятели, е българска марка за спортно облекло и настоящ спонсор на клипа. Няма да ви се извинявам, че правя реклама, умните от вас разбират, че това е начина аз да съществувам в YouTube. Тъпите може да ми се извинят моментално. Най-отличителното за Genesis е тяхната еластична материя, която ти стои изключително по тялото и в същото време не ти стяга. Както виждате, добре си по оформя на личностите и бих казал, че е идеално за хора в диапазона 12-70 години. Ето вижте и това тук.
А, тук насетне съм така. Влезте в сайта на Genesis и цъкнете на нова колекция. След това имате огромен диапазон от шорти, потници, худита, маски за мъже, жени и хора, които не могат да определят половата си принадлежност. Много лесно и бързо можете да намерите моделите, с които съм облечен в клипа, да си ги вземете и да си ги носите, докато ме видите на улицата и не си направим генгста снимка. Преди това никакво свален. Все още има останали бройки, така че нападайте. Та така, брати и сестри, повтарям, никога не се извинявайте за това как сте облечени. И все пак не ходете с джапанки на театър, нали? 5. Не се извинявай, че искаш време за себе си. Някой път човек просто трябва да остане сам и в това няма нищо нередно. Няма нужда ти да се извиняваш, че не присъстваш някъде, ако няма нещо наложително. То е за тебе, маняк. На тебе трябва да ти е добре. Ти ще си там, където ти е кеф и не дължиш никакви извинения за това. 6. Не се извинявай, че си успешен. Най-често ти си го направил абсолютно сам и не трябва да ти е гузно, че си там. Винаги изборът за сегашното ви положение е ваш. Винаги изборът е ваш. Така че тези хора, които са много по-надолу в йерархията от теб, те са там по твой избор. И никой не им е крив. И сигурно те ужасно много искат да са така по-нагоре и гледат на теб, все едно, че трябва да се извиниш. Не им прави това удоволствие. 7. Не се извинявай, че си харчиш парите. Също. Защо да ти е гузно, ако хартийки напускат портфейла ти, ако ти си се скъсал от бачкане за тях? Да, естествено, че някои хора нямат толкова, но някои хора имат и недостиг на храна. Ти не спираш да ядеш обаче в тяхна чест, в знак на солидарност, нали? Същото е с парите и средствата. Работил си за тях, забавлявай се, инвестирай си ги, прахосвай си ги. Те са твои и те са само едно средство, нищо друго. 8. Не се извинявай за прекратяването на токсична връзка. Много често не усещаш как някои хора от най-близкия ти кръг започват да ти смучат енергията. Това може да е приятел, това може да е роднина. На мен никак не ми е било лесно да прекратя такива дългосрочни, дългогодишни отношения, особено когато е ставал дума за истинско приятелство, но никога не съм се колебал да направя правилния избор. Щом говорим за твоето щастие, това е правилният избор и не дължиш извинения и оправдания на никого. 9. Не се извинявай, че казваш не. Не може винаги да си да. Не може да угодиш на всички. Дето Аристотел има един много як лав, който гласи, че който е приятел на всички, не е приятел с никого. Та в този ред на мисли, моите наблюдения са такива, че хората, които са мекушави, които не могат да си следват своя собствен вътрешен глас и пристават и се съгласяват с всичко и всички, са най-неуспешните в живота. И това е напълно логично, просто трябва да се прави елементарен подбор. Това е като позиционирането на неща в моите социални мрежи, платформи и профили и така нататък. Просто няма как аз да кажа да на всички. Ще угодя на тях, обаче по този начин ще си направя кофти услуга на мен и на моята аудитория и ще предлагам неща, в които не вярвам. Така не става. На последно място ще кажа: не се извинявай на тълпа, не се извинявай и на група хейтери в нета. Отлично знаете колко е лесно да се критикува в нета, когато си част от една по-голяма група хора. Не правете грешката да се извинявате на много и на непознати хора, защото според мен развоят е абсолютно ясен. Това е абсолютно безсмислено, ти си сам и прошка няма да има. Големият психолог и автор Джордан Питърсън казва нещо изключително важно и хубаво, дано да имате уши да го чуете. Аудиото е леж гадно, ама се постарах да направя превод. When you can tell them what you did wrong and how you would fix it in the future, and then hopefully they will forgive you, but you can't apologize to the law, and you shouldn't. So if you're going to take on the responsibility of trying to straighten something out, and you're going to say what you think, then be prepared for the backlash, and don't get too terrified, and don't apologize. If you don't get too terrified, and you don't apologize, it'll probably blow over in a couple of weeks, or maybe a couple of months, and you'll live through it. But if you lose your nerve and you apologize, you are so dead. So don't do that. That's a mistake. When you don't backtrack once you start. Всички тези неща, приятели, мога да ги обобщя в едно изречение. Не се извинявай, че си себе си. Върти го, печи го, това си ти. Ти най-вероятно отлично знаеш своите особености, своите минуси и имаш абсолютно пълното право да се опиташ да ги промениш. Даже е желателно, обаче просто няма нужда ти да се извиняваш за тях. В крайна сметка, това си ти. Това си ти.
ти. За финал много искам да ви препоръчам една книга, която според мен наистина ще ви насочи в правилната посока. Напоследък не съм нагребена на вълната да правя клип след клип след клип след клип, защото обикновено това се случва, когато имам да кажа нещо. И може би в момента желанието ми да казвам някакви неща, бих казал, че не е толкова голямо, колкото по принцип, и това ме караше да не се чувствам окей. И след ровене в нета за латински сентенции попаднах на ето това заглавие на книга. Стоическото Amor Fati, стоически пътеводител на обичта към трудностите. Amor Fati буквално значи обичай съдбата си, и това е била реалната философия на хора като Марк Аврелий, Зенон, Епиктет, Сенека, които са вярвали в това, че ти трябва да обичаш нещата, които ти се случват, и особено тези, които са неприятни, и особено пък тези, които ти не можеш да контролираш. Повтарям, да обичаш нещата, които ти не можеш да контролираш. Те са там, ти нищо не можеш да направиш за тях. Така че освен да ги обичаш, друг вариант няма. Това много ми хареса като разсъждение и бих казал, че това ми е буквално новата житейска философия. Ако този епизод ви е харесал, приятели, цъкнете един сабскрайб на канала Чефо и задължително една камбанка, за да може, разбира се, да получавате известия, когато кача нов клип в моята любима Туба. Последвайте ме и в Инстаграм, за да следите моите летни приключения, защото те са определено в повече напоследък. Съвсем скоро идва есен, ще се върна с пълна пара, само както аз и знам, ама нека преди това първо да се преоткрия. Ай, чао! Уй-ля-ля-ля, защо така? Не съм расист. Защо така? Уй-ля-ля-ля, о, не! Аз съм артист.